Алекс Фернандес от Черно море, който преди няколко месеца имаше един малко по-драматичен момент с Илиан Илиев. Този момент обаче бе забравен. Нападателя започва да набира скорост. Два точни удара, два гола за него. Това сякаш говори само за себе си. Да, наистина убийствена точност. Един от головете доста, доста майсторски, доста красив. Ако не се лъжа, третия гол за Черно море. Да. Дистанция. От дистанция извън голямото наказателно поле. Интересното е, че първите трима от топ-5 нападателите завършват с два гола. Имаме един човек, който е без гол, но забележи той пък. Стига друга пикова стойност с цели три асистенции. Говорим за Денислав. Така че първи, втори и третия са с по два гола, четвъртия с три асистенции и петия в лицето на Дани Генов е с един отбелязан гол. Така че доста креативна работа от страна на атакуващи футболисти в класацията. За Фернандес конкретно? Доста ключов футболист, доста важен футболист в селекцията на Илиан Илиев. И това, което на мен лично ми прави впечатление, че това е човек, който доста добре работи с топката, не му е чуждо да подава, изключително усет за пасинг с своите съотборници и голямото богатство наистина е убийствената точност. Много голям процент на успеваемост има в завършващите удари, което е много важно в съвременния футбол. Поне в моите очи той и Мазир Сола са двама души, които много изострят атаката на моряците. Мазир Сола е пък другата перва в селекцията на Илиан. Той пък е човека, който буквално може да разкъса отбраната, да се навре, казал на футболен жаргон, с топката там, където е гъсто и да излезе от тази ситуация отново с топката в краката. Невероятни са и двамата и дават много голяма част от игровото предимство, което прави селекцията на Илиан Илиев. На втора позиция виждаме Самуел Акере. Друг един човек, който буквално изстреля кариерата си през последните месеци, визирайки от лятото насам. Започна при Станислав Генчев като ляв крайен защитник. След това направи няколко матча и при тренерската смяна като ляво крило. Доста интересен човек. Огромна част от скоростта в атаката на Ботев идва именно от него. Това, което е новото, е нещо, което му обягваше до този момент, успеваемостта при ударите. Тук виждаме и брилянтната асистенция на Евелин Попов. Разбира се, и завършващото на Кери не беше по-малко. Трета позиция, няма как да не минем и през това, са двата гола на Димитър Митков. Един човек, който си поистрада един доста дълъг период без да отбележи гол. Вчера беше в основата на равенството за своя отбор. С два гола, между другото, да реализираш дуспа в 95-та минута, се искат доста здрави нерви. С подобна дуспа на същата тая врата стартира и кампанията в тази година за Локомотив София и за Димитър Митков. Говориме за ситуация, в която тогава той отбеляза победния гол от дуспа в дебютния матч за тази кампания 1-0 срещу Ботев Враца. Интересен футболист е Димитър Митков и това, което каза и старши треньора на Локомотив София, това е човек, който ако така придобие нужното самочувствие и спокойствие, може да даде много на своя отбор. Четвърта позиция, говорихме за човека, който не успя да отбележи гол, но пък даде три асистенции. На всяко едно от попаденията участва на Славя срещу Лудогорец. Наистина, навсякъде. Страхотна работа за Денислав. И на пета позиция Дани Генов, един човек, на който лично аз много симпатизирам. Огромна част от работата, която върши Ботев Враца в фаза атака, я върши именно Дани Генов тогава, когато е в основните 11. Да, между другото и на него, и на Спас Георгиев, Христо Янев много често разчита да захранват и с подавания нападателите. В случай обаче той игра като крило, затова сме го сложили при голджиите. Само няколко думи. Акере с това свое представяне си заслужи и нов контракт с Ботев Пловдив до 2026. Той попада и в нашия идеален състав.